Здравейте, твичери! Тук що наех ново Twitch Fishing местенце. Не съм наел река, но почти подобно. Наех Twitch Fishing местенце, което евентуално по-натам може да се превърне, освен за твичерите и за вас всички останали. Може да стане нещо като Twitch Fishing магазин. Евентуално за момента ще си е Twitch Fishing местенце. Как, къде, какво и защо го наех? Може да разберете, ако останете до края на този клип. Ето го помещението. Надявам се да имате и вие идея как да го подобрим. Подобрим и да стане едно много готино, яко място, което да може да се събираме тук. Да събираме тук, да говорим за риболов и да правим някакви яки неща. Така че пишете долу в коментарите, всички идеи са от значение, всеки един от вас са от значение, може да дадете супер много добра идея. Ако идеята е много добра, ще я реализираме рано или късно и това ще се случи. Хайде сега се залагаме за работа. Първата стъпка, натоварихме ламината за стените и сега отиваме да се срещнем с един приятел на Дани, който тази вечер ще празнува 46-та си обиколка на света. Как става това? Сега ще идем да се запознаваме с него. Той има интересни предложения за нас и за канала на Twitch Fishing, да видим какво ще се случи там. What the fuck are you doing? Give me back my stuff! Place memories here. Едно по-малко. Това е. Да? За да го пиш на блогът. Да, правим цепката. Не бе, виж как. А, добра, е направим. Снима ли го? Готов? Кай, си едно. Стой. Идеално. Айде направим цепката. Че не отриш аз да пътя. Повечето от вас сигурно не са гледали Ед Еден Еди, обаче беше култово детско през 90-те и 2000-та. А, ти кога си го гледа? 90 и някоя, да. 90 и някоя. Ето Еден Еди. Имаше домашен любимец, имаше си приятел дъска. Та и ние с тая дъска се разкарваме по магазините, за да видим цветовете за магазина на Twitch Fishing. Останете с нас, процесът все още продължава. Не, брат, още трябва. Ама спиша, брат. Като питбул, че. Най-яката история на правенето на магазина. Марто ще ви я разкаже какво ни се случи, докато какво монтирахме, бе, Марто. Не знам какво монтирахме, ама ни заключиха пред магазина. Не пред много магазина, по пътя за магазина. Марто не беше с неговата кола, беше взел някакъв криминален джип на комшията и беше надънил вътре някакви стълби. И минаваме и патрулката ни бие, ни бие стопа. И по-интересното, кажи какво стана, като ни спрях. Нашия човек си вади телефона и почва да снима как ни джобат. И познайте какво стана. Мене лично не са ме джобили от 20 години. Не, мене ме преджобиха. Мене ме преджобиха портмонето, накараха ме да си събуя кецовете и чорапите. Кецовете и чорапите. Аз му викам това, откакто дойдох в София за първи път, като видях личната ви карта, че от Видин, от тогава не са ме карали да си свалям кецовете. И това ми се случи 15 години по-късно. И в момента приключват с мене, не намериха нищо в мене и почват да джобат Марто. При което аз пускам телефона да снимам и си ги снимам най-нагло. Кажи полицаите какво направих. Момче, какво правиш, бе? Това да не ти е вика филм. Ама снимай тук веднага. Да. Спирай да снимаш веднага. Взеха ми телефона, изтриха... Не, аз ги изтрих кадрите пред тях, а в кошчето. Аз викам, дей, тия беха модерни, те бяха горе-долу на нашите години. iPhone G, бе, iPhone G. Обаче в момента, в който, нали, изтрих клиповете, направо изчезнаха. Кажи как се сдухаха полицаите. Яката работа, с 200. Черта и да ги нема. Най-култото беше, като питаха ти какво работиш, аз обяснявам, нали, а ти, аз викам ми влогър. Влогър, вика инфлуенсър, инфлуенсърът и мигът. Вика, такова, вика инфлуенсър. Това беше най-забавната част. И другата най-забавна част, която няма да видите, е Мартос изпрати техник за климатик
И заключка климатика. Заключка човека за климатика в 5 часа сутринта. Той в 5 часа сутринта отива преди работа да слага климатика, а то камерата ще не работи. Трябваше да работи вътрешната камера на сота. Ице, ти си виновен, Ице. Да, Ицето е. При което в 5 часа сутринта момчето не е успяло да изключи сота, като хората и го хващат. Аз съм първи телефон, изобщо не съм си чул телефона и звънят на Марто. Един път, втори път, трети път, четвърти път, викам, това ще да е нещо важно. Звънят и казват, ало, господин Димитров. Владимир, сега не помна с каква фамилия беше колегата. Монтира климатик, това реално ли е? 5 и 11 минути е. И аз им обясних, че просто сме такива и да го пуснат да си бачка човек. Значи на косъм беше, ако и Марто не беше дигнал, заключваха момчето. Трябваше да ходим да го вадим от районното за един климатик. Те се случиха забавни истории по направата на този магазин. Правиме стойки за въдици, хора, обаче няма място за моя еднометров аквариум. А дали не против идеята ми за аквариум? Бейби, ако ще сложи ме тук. Фанал съм ти 6 костурчета, ще имаш да си ги къцаш по време, като няма никой в магазина, може да си ловиш костурчета. Не, бе, така ще стане идеално, бе, с рафта на там. Защото точно отхвърли разстояние, бе. Нема да, нема да е толкова, бе. Той сега това го е сложил, може да ти е само е това. Виж, не, само това. Не, аз съм предвид дължината, защото по случая ще... Е там, ако го сложи 200, то ще отхвърли до втората плочка някъде. Дори да приемем, че са плътно, виж, то... Те, ако са е такива, ти даже дете си вика, мога да ги хванеш, ама не е въпросът това. Въпросът, че трябва да... Можеш е тук да имаш следващото, трябва да е тук. А защо така, бе? Защото ти е, че как ще си имаш въдицата? Ако ги сложиш така, виж, двойно. Как ще извадиш въдицата? Е, не, то така, е, двойно, така двойно, двойното ще е по средата, а тук ще, тук ще е само единично, е така. Защото ти единично няма как. Ти ако го сложиш, ти ако го сложиш така, човек, то няма има място в магазин. Ей, представи си едно шкафче, примерно тая дъска да е по-дебела и отдолу, примерно е до толкова да са дълбоки дупките. Виж, е до тук ти е шкафче. Ако почва... 2060. И сега има, има 20 на 7. Не, бе, не ми е високо. Гледам на тебе, ти е добре. Ще стига с това. Не, бе, нали, нали ще му сложим хълки. Паща се на хълките, пяхме само с ово екипи. Да, якото я макарки. Якото я макарки. Все едно е това бюро. Бюрото не е много широко. Не, бе, топа бюро ти като цела кочина, бе, брат. То е толкова, е толкова. Късичко е. Сложиш лаптопа. Като замах. Еми е го, виж го, е. Решил съм да направя стикер. Не храдете продавача с баници, отпречете се мая съра. Такова задраска. Новия стикер. Или това Хомър Симпсън ще ви сложа с баницата, къде го е. Много яко. Почти сме на финала, хора, на най-якия магазин рибарски, който някога е съществувал. Ще стане мега добро. Само да сложиме тук аквариума, който Аделин не иска, защото ще трябва да храни костурчетата с силикони. И другото, което е, ще направим тук воблерите. Аз искам да я заковеме на гърба, много по-лесно ще ми е на мен за изработка. Мастерписа на Марто, тая врата тук, дето беше по-гадна е от тая. Такова нещо беше вратата. И сега тая я направихме брутална. Опа, ще я падна. Тая я направихме брутална. Тук с ламинат на стената, както ни е учил Румен Виста. По неговия клип го направихме, но не с неговата технология. Остана ни още съвсем малко и стартираме. Останете с нас. Марто пък квартира с някакъв камион, батко. Къв е тоя тир, бе? О, я да видим. Оха! Оха, котио! Да, бе! Аз така я знам, че това ще дойде с тир, бе, брата! Иво, внимавай, че са много крехки, бате, и ще откачим, ако се щупи за трети път. За трети път? Това ми е третия за три дена, бате, и направо... Това е, хора, Марто направи мега стойките и остават само довършителни работи преди магазина да е готов горе-долу във вид за редене на примамки на воблер. За нея по-късно, още малко остава и вече сме готови. Помежду другото трябва да вземем записа от камерата, където
момчето, което се опитва да монтира климатика, го хваща Цотаджи. Това също е интересно да се види. Стойките са мега добри. Няма други такива стойки. Лака в следващия епизод. Айде, прехвърляме се. Стилажите станаха почти готови. Нещо не сметнахме добре куките. И вижте още колко куки трябва да купим. Още 500 куки, хора, за воблерите. А даже мисля, че са през едно. Оказва се, че една такава кука е някъде към левче. Убийство! Но сме почти на финала. Сега идва човека, който ще вкара интернета. И ни остава още малко. Тук трябва да има аквариум. Трябва да сглобиме бюрото, столовете. Трябва да има едни рафтове. Ще видим, може би и там ще сложим едни яки рафтове. Адрес се оказа, че е много забутан. Дори и този с интернета не може да го намери. Така че направя дронски кадри да видите къде се намира магазин. Но това намерихме като най-ефтино помещение и му плащам най-вече половин година без да го ползвам. Така че ако бях взял нещо друго, до сега щяхме сме фалирали. Имаме там, има някакви кабели. Може да ги видите. При малко хванахме една пастърва, отидохме за 30 минути, сега монтираме стойката и вече магазинът е почти готов. Остават му само още 10 000 часа работа. Това е, хора, вече магазинът има завършен вид. Монтирахме и бюрото. Виждате тук и бюрото, и стола. Опа, някой си е забрал макарите. Стойките за въдици. Остават само малки довършителни работи. Пишете какво искате да сложим в този аквариум. Дали башчета, дали костурчета, дали някакви цихлиди. Защото и вие ще го гледате този аквариум доста често по клиповете. Така че пишете какви риби искате да сложим вътре. Дали да сложим диви наши риби, които са костури, щуки, басове или нещо друго. Или някакви екзотични змиеглави, примерно, или цихлиди или ягуари или нещо по-екзотично. Пишете в коментарите какви риби искате да сложим и най-многото коментари каквито риби пишете, ще сложим точно тях. Тоест ще ви послушаме вас за рибите в аквариума. Благодарение на вас сбъднах една мечта. Не само моя, мен мечтата не ми е да имам магазин, но Аделин си мечтаеше да има магазин и затова го оставяме него тук. Той ще си върти магазина. При него ще е магазин. Аз лично исках да си имам някакъв як спот, след като си развалих килера и ми стана прекалено модерен. Ми липсваше дървенията, която имах в килера с корка и заради това исках да имам нещо дървено и направихме това с Марто. Марто го изгради с двете си ръце, буквално и стойките за въдиците, и ламината, и тук ще сложиме още към вратата ни останаха само лайсните. Изобщо ще стане супер яко. Магазина в напълно завършен вид и подреден ще го видите на откриването. Ще има клип преди да го открием, за да ви кажем кога е откриването и да дойдете да ни посетите. Когато вече ще са наредени воблери, блесни, въдици, макари, когато вече наистина придобие вид на рибарски магазин и се надявам и аквариума да е пълен до тогава. Но искрено ви благодаря за подкрепата, за всички вие, които лайквате, за всички вие, които споделяте, които гледате видеата до край, за членовете на канала, които плащат за да гледат, за тези, които пазаруват от twitchfishing.com, всички вие, дори хейтерите, които давате палец надолу и гледате видеата, всички вие сте виновни за това да се случи. Те първо ни предстоят много интересни неща. Имам много яки идеи, които за бъдеще смятам да развия. Споделял съм ги с част от вас, особено с членовете на канала. Така че предстоят много интересни неща. Те знаят защо на Ек Багер. И какво предстои да се случи за бъдеще, когато имам тази възможност да го направя. Просто това е най-малката крачка на едно високо стъпало, което вървим заедно, хора. Много съм ви признателен. До скоро и чакаме ви на откриването.